Здравейте, скъпи бета зрители! Това е рубриката Member of the Week за Beta House Blog. Тук сме с нашия нов обитател и стар познаник Георги Камо. Здрасти, Жоро! Здрасти! Разкажи ни малко за това, с което се занимаваш. Промотираш постоянна промяна. Как се случва тя? По какъв начин я промотираш? Това, което правя основно, е да стимулирам компания и организация да правят нови неща. В началото започваме с продукти и услуги и дай Боже по-нататък това, което работи с тях, да се развива в нещо по-голямо, т.е. да успяваме да създаваме заедно цялостни преживявания за клиентите. И освен, че правя и това, говоря за промяна по разни събития и пиша от време на време за промяна, имам си блог и планирам да го развивам в нещо малко по-сериозно. Така, знаем, че си се занимавал с училището по политика. Там по какъв начин младите партийни кадри успяваше да преподадеш малко или много промяна? Кои бяха основните елементи, които застъпваше в обучението на хората там? Там основното предизвикателство беше горе-долу това, което е в работата ми в момента. Ако успееш да покажеш нещо различно на хората, да го видят, да го усетят, да го прочитат, те започват да стават по-склонени да мислят нови неща. Така че това, което се опитахме да направим там, е да им създадем една цялостна атмосфера, така че да ги съберем заедно, нищо, че са от различни партии, изповядват различни идеи за това как даден проблем може да се развие в политическата сфера. И да усетят нещо различно. И усещайки нещо различно, нашата така мисия и цел и желание беше, както и сега между другото в момента, но по по-различен начин, това да ги накара да направят нещо по по-различен начин. Ти се съгласи да направиш последващия скилшеринг тук в Beta House? Да, днес. Днес се съгласи, да, на 18 февруари обявяваме скилшеринг с Георги Камов. На каква тема ще бъде той? Това, което ми е най-интересно напоследък, е едно нещо, което няма много така секси име, но се нарича дизайн мислене. И това е, на пръв поглед, дизайн свързваме само с упаковката на нещата. А всъщност дизайн мисленето отива към нещо много по-важно, отива към съдържанието. Тоест, като наблюдаваме хората, как можем чрез това наблюдение да решаваме всъщност реални проблеми, които те имат. Като подрешаване на проблеми, това може да означава да измислим нов продукт или услуга или да направим нещо по-добре, така че на тях да им е по-удобно, по-комфортно, по-лесно да правят нещо. И това се случва на място, така ли да разбирам? Това се случва с един процес, който не е съвсем така праволинеен. Случва се с тестване, с експериментиране. Но се случва най-вече с наблюдение, т.е. вместо да си фокусиран изцяло в работата си в екрана, както страшно много от нас са, трябва да излезеш на улицата, да видиш твоите клиенти или хората, които искат да си станат клиенти, какво правят, имат ли някакви осъзнати или неосъзнати нужди и в крайна сметка това да доведе до нещо ново, което го няма в момента на пазара. А как мислиш, ще ти помогна ли Beta House да развиеш това мислене за себе си и да успееш да го преподадеш? Със сигурност. Защото тук има много голяма концентрация на хора, които са с най-различни професии. И даже самото им взаимодействие с такова място като Beta House, което не е така типичното място, на което човек работи, дава много ценен опит. Защото те така или иначе, тези хора са склонни да тестват нови неща. Така че може и в бъдеще да им измислим включително експерименти тук в пространство, за да видим как ще реагират, например, на нещо ново за тях. Добре, да речем, че Beta House е една лабораторна среда. Да, абсолютно. А иначе как ти се отразява коворкинга? Въпреки, че си от много малко. Да, аз съм от няколко дена тук всъщност в Beta House. Добре ми се отразява. Определено съм по-концентриран, отколкото в къщи. Сега имам сини на година и 3 месеца, което оказва влияние също. Коворкинга като такъв те първо предстои да го изпитам. Тоест нямам търпение да си споделя моите идеи с хората, които се навъртат много и които работят много, и нямам търпение да чуя техните, защото според мен това, което ще направи Beta House истински различно от всичко друго, е когато излязат неща, които са продукт на хора, които са дошли тук, работили са по-отделно, но са се събрали заедно и са създали нещо. А тези неща предстоят, очаквайте включване за тях съвсем скоро.
До следващата седмица, когато гост на Member of the Week ще бъде основателя на Penthouse Berlin, Кристоф Фаден. Чао! Чао! Чао.